Първи и да не се притеснява и да го гони, или да го е страх да бъде първи. Няма серия вариант. Да общувам с всички вас много. Може би на вас даже съм ви дошъл повече. В някой път съм бил и като татенци, и като даскал, разбирал съм го, че е така. Някой път съм ви пресирал и съм ви казал да мислите малко по-бързо, отколкото можете, но смятам, че всички сте разбрали, че това е много важно, защото стигнете до точката B, нали така? A to B point процеса. Стигнете до точката B и тръгвате към точката C, а този път ще бъде в пъти по-труден за вас. И ще трябва за много кратко време да се адаптирате към една нова среда, да се сприятелите с нови хора и да грабите с пълни шепи, защото много е важно да се научите да купувате в добрия смисъл на думата. Това, което е край вас. Колкото по-бързо купувате, толкова по-бързо ще растете, нали, и ще израствате и ще се научите да бъдете като по-добрите от вас, като тези, които по-го могат. Така и вие ще можете по-добре. Пожеланието ми е на добър час и да успеете да купувате наистина добре, защото ще разберете, че и това е било едно от нещата, които се заслужава да го чуете лично от мен. Сега думата на Диамандия. Тя е малко. Сигурно на този това. Първо да ви благодаря, че дойдохте и освен на добър час, ви желая да бъдете и да правите всичко това, което правят добрите европейци. И да не забравяте от квестите.